Какво става, хора? Днес ще правя нов сериал, който се казва Хелън се завърна в България. И предвид ще украса тук и ще казвам нещо. Сега ще измисля реплики. Ако искате и Киро мога да включа в сериала. Ще правя първи сезон. Ще очаквайте само. Всяка седмица вече, хора, ще има сериал. Сериал ще е брутален и ще ви хареса. И това ми е новия проект. Измислих нов сериал, който ще ви зашемети. И така, хора, сега ще кача първи епизод на сериала и